Това е нашия мъжки сървал Маори. Когато дойде пролета, котките не отказват малко трева, която им помага за тяхното храносмилане. Маори е петниста африканска котка. Сървалите се сещат на юг от Сахара и се отличават с големите си уши и дълги елегантни крайници. Имат удивително добър слух, който им помага да откриват своята плячка с лични дребни гризачи, а с дългите си крака правят скокове във въздуха до 3 метра, което им позволява понякога да ловят птици в полет. Сещат се в откритите пространства, в саваните на Африка и живеят поединично. В Софийския зоопарк имаме двойка от тези красиви елегантни животни, които живеят в съседство. До него е женската Марика, като през размножителния период само ги събираме с цел размножаване. Тъй като Маори отскоро е в Софийския зоопарк, още не са се запознали с Марика и е доста млада котка. Това те първо предстои, но както виждате, той се радва на топлото пролетно време и слънце и съвсем спокойно си седи в своята външна клетка.